Когато става дума за Берое без Петко Петков, просто не може. Вашите думи за този празник. Един празник, а и все пак това са 100 години. Това е велик празник за целия град, не само за нас, футболистите. Както виждате, все пак не е стадиона така припълнена, обаче хората дават нужното уважение на футболисти, на шампиони, на сегашните, на ветерани. Какво, велико нещо. Какво означава Берое за българския футбол според вас? Берое означава това много национали. Много национали са минали, олимпийци са минали, младежи са минали. Ето, вижте ги. Жеков, Тойчо Младенов, Лошо Димитров. Да не ги изброявам всичките. Това са футболисти, които са минали през своя град, през този отбор. Значи този отбор е създал доста... Не съобщавам себе си. Кой е вашия незабравим момент с екипа на Верона? Видях днес една снимка, всички я тиражират с онзи матч с Ювентус. С Ювентус. Матча с Ювентус наистина беше нещо велико. Сега в момента, както по едно време шеташе из Европа Лудогорец, тогава Берое беше така. И ние само по една случайност не можахме да ги елиминираме, нали? Те много, много мачове. Аз, примерно, матча с Аустрия Мемфис, тук 7-0 ги бим, там с 3-1. Това са все пак отбори, които са европейски отбори. И тогава това са ни първите стъпки на Берое, по принцип. Макар че имаше една такава ситуация, когато можеше да отидем и на полуфинал с Магдебург. Тогава се разболяхме доста хора и не можахме да участваме. Накрая, какво е бъдещето на Берое според вас? Бъдещето на Берое е нещо, което е изградено до сега, да бъде надградено. Искам да виждам все пак български футболисти в самия отбор. Нали? Защото виждате, страдаме и като национален отбор точно от това. Не лоши момчета, но според мене се иска, да го кажа грубо, дупе се иска от треньорите да слагат младите футболисти. Благодаря ви, весел празник!